казвам Неди, на 10 години съм и уча в Film Academy. Там е много интересно, защото освен да учим английски език, имаме и много други интересни, забавни неща. Участвам в театри на английски и испански език. И най-невероятното е, че сценарият е винаги на тема изкуство и науки. В Film Academy се изучават и различни езици. Италиански, испански, гръцки и корейски език. И няма да повярвате, имаме уроци по рисуване или курсове по квантови технологии. А знаете ли, че курсът по квантови технологии за деца е първият в света? Ако случайно от някъде чуете, че някой е спечелил шампионата по дебати на английски език, то със сигурност сте в Film Academy. Без съмнение, в това сме най-добри. Учат ни и да решаваме проблеми. Проблем-солвингът ни е любим на почти всички. Но най-върховното са учебните пътувания. Ходихме на водните пазалки Терме в Румъния, Букурещ, а съвсем скоро ще ходим на увеселителния парк Гарда Лели в Италия. Хайде да не се чудете, чакаме през септември да се запознаем. Чао!